Софика е българска компания, която работи по най-добре наложените световни стандарти, като събираме най-доброто от двата свята по този начин, налагайки опита на големи мултинационални компании, от друга страна запазвайки гъвкавостта на местната компания, на българската фирма. Нашите клиенти са предимно големи мултинационални компании от сферата на високите технологии, телекомуникациите и финансовите услуги. В трите ни локации, които са в София, Пловдив и в Скопие в Македония, работят над 800 служители, като служителите ни са от над 15 националности и 25 са говоримите езици в Софика. Очакваме и през 2014 година компанията да продължи да се развива с същите темпове, да отворим нови проекти, с което да открием и нови работни места в трите ни локации. В Софика търсим и планираме да търсим за бъдеще хора с отлични езикови умения, опит и нагласа за обслужване на клиенти, опит в директните продажби, колеги, които да управляват процеси, базирани на ИТИЛ методология, да изготвят отчети и анализ на информация и да управляват проекти. Твърди се, че аутсорсинг индустрията предлага работа само на студенти и временна работа. В Софика работят много млади хора, за които това е първата сериозна роля, но също така имаме и хора с много сериозен опит зад гърба си и може да се каже, че около 40 години е разликата между най-младият ни и най-възрастният служител. В Софика започнах преди 7 години, тогава бях на 18, бях завършила училище, а позицията ми беше агент всъщност на български проекти. За този период от време не съм стояла на едно място, не съм спирала да уча. Не съм спирала да се развивам. Освен това ме задържа факта, че всъщност когато аз започнах във фирмата, тя беше само 20 човека и общо взето чувстваме като свой дом, защото заедно с много колеги развихме фирмата до текущото й положение. За мен ценното е, че това е изцяло българска компания и аз съм част от нея. И въпреки всичко и всички, всъщност успяваме да се развиваме и да вървим напред. И аз съм част от цялото това развитие. Твърди се, че аутсорсинг индустрията в България предлага еднообразна работа, предимно по телефона. В никакъв случай не е само говорене по телефона, всеки ден е различен. Бих препоръчала на всички, които си търсят работа, да дойдат в Софика Груп, защото тук хората са позитивни, усмихнати, ще ги посрещнат с голямо желание и ще им дадат шанс. Това е най-важното. Ние сме коректен работодател. За нас хората са много важни, защото в областта на услугите реално от човека зависи много дали качеството, което предоставяш като услуга, е на достатъчно добро ниво. Даваме и възможност да работят по различни проекти, да работят с международни клиенти. Реално един човек може да придобие такъв опит, който би придобил и някой колега, негов, който работи обаче, да речем, в Лондон или в Берлин. А в същото време ти си в България, при твоите близки, приятели, но научаваш много интересни международни практики. До момента се занимавах с английски проект, при който продавахме интернет и домашен телефон под телефона на английски клиенти. А в момента подкрепяме проект с Австралия, което е с цяло маркетингово проучване. Харесва ми, защото винаги има какво да науча. Всеки един клиент е много различен, особено когато са в две различни държави. Също така се твърди, че за започване в аутсорсинг индустрията не се изискват специфични умения. Всъщност търсим различни качества. Интересното при нас е, че ключово в аутсорсинг е, че ние имаме различни проекти в различни дейности. Винаги търсим хора, които имат мотивация, позитивизъм и кураж. А ние от там нататък ги развиваме. Всъщност при нас това е хубавото, че дори да нямаш опит, ако имаш мотивацията, желанието да учиш и да растеш малко по малко, това може да стане много лесно, тъй като при нас са всички млади хора и всички се обучаваме един друг от опита си, от това, което работим и правим всеки ден. И това винаги ни е помагало много. В компанията се опитваме да създаваме среда, която стимулира потенциала и креативността на хората. Както и всички останали големи работодатели, има пакет така допълнителни придобивки, които са атрактивни за всеки служител. В допълнение към това, което стандартно повечето компании осигуряват като пари за храна или допълнително здравно осигуряване, ние имаме програма, по която работим с наши партньори, които дават отстъпки на нашите служители. Имаме специални програми за лоялност, които стимулираме допълнително хората, които са избрали да продължат своята кариера в Софика. Много и различни неща. В общи линии всяка година се опитваме да добавим поне една или две нови инициативи, които са интересни за колегите и карат да изберат Софика като своя работодател. Компаниите в България. Проект на JobsBG.